Ako! Удари ли? Удар ли крека? Там, да, да. Ама, удар ли крека? Къде? Майко! О, какво? Ти много му стана, папка! Тука да къде! Ти хем глава, хем бомба! Прав! Давай! Май тук на клин, ако ма. Да? А ти е донди? Издени ку ню. Кажа, дай го дай! Не, ти спуска, е! Давай! Не, Удари ли това? Удари ли това? Не. Не го. Аз съм му отръгнала. Пържи се сега. Е, бати пари, ако правиш. Той не взяла да прави. Не се погадава.